Голяма част от жените мразим българския клек, но на по-късен етап го заобичваме, въпреки че е труден, защото виждаме, че оформя прекрасно долната ни част. Сега ще ви покажа как да извлечете максимума от това упражнение. Българският клек натоварва главно глутеус максимус, т.е. големия седалищен мускул и предното бедро. Но в зависимост от това как го изпълняваме, може да дадем акцент повече на дупето или на предното бедро. Сега ще ви покажа как да изпълнявате българския клек, така че да натоварвате повече дупето и по-малко предните си бедра, а в друго видео ще разгледаме как да направите обратното. Поставете задния крак на удобна за вас платформа, желателно ще е да бъде на височината на коленете ви, ако това е възможно. Предният крак трябва да е стъпил напред на такова ниво, че когато сте в долна позиция, коляното ви да не минава пред пръстите на крака. Ако ходилото ви е прекалено назад, когато клекнете, коляното ще мине много пред пръстите ви и това ще доведе до по-малко натоварване в глутеуса, а тук целим да натоварим именно него. За целта трябва, когато клякате надолу, да свиете двата крака и да наведете тялото си напред, така че да направите максимално сгъване в тазобедрените стави, докато гръбнакът ви е в неутрална позиция и не се огъва. Ако сте на по-висока повърхност, задният ви крак ще трябва да е поставен на предната част на глезена, за да ви е най-удобно, а ако сте на по-ниска повърхност, може би ще ви е по-комфортно да сте стъпили с него. Има един трик за начално наместване, който може да опитате. Сядате в края на повърхността, на която ще сложите задния крак, изпъвате коленете, стъпвате там с предния крак и се изправяте. От тази позиция тествайте дали ще ви е комфортно с този разкрач. Ако при спускането надолу коляното ви отива прекалено напред спрямо пръстите, може би ще трябва предния крак да дадете още малко напред. А ако коляното не минава пред пръстите и ви е комфортно, може би това ще е вашата позиция. Не се притеснявайте да тествате и малко по-различни позиции. Българският клек може да се изпълнява без да се държите и като се държите. Когато не се държите, освен да натоварите глутеус максимус, ще се включи и глутеус медиус, тъй като той ще трябва да помага за стабилизацията на таза по време на упражнението. А когато се държите някъде, ще премахнете баланса като лимитиращ фактор и съответно натоварването ще е главно върху глутеус максимус. Моят съвет е да правите в дългосрочен план и двата варианта за най-оптимални резултати. Изберете си един вариант и започнете с него. След като вече ви е трудно да прогресирате, сменете на другия и така периодично ги въртете. Но не ги сменяйте всяка тренировка. Важно е по-дълго време да изпълнявате единия вариант, за да може да го овладеете добре. Уверете се, че първо можете да направите поне 15 повторения със собствено тегло без да се държите, за да научите как мускулите ви да работят в синхрон и да изпълнявате движението без особено клатушкане. Ако изберете вариацията, в която се държите, хванете тежестта в ръката, която е от страната на предния ви крак. А ако не се държите, хванете тежестта в двете ръце. Когато започнете да го изпълнявате с повече килограми, ви съветвам да използвате фитили или грипове, за да не ви лимитира силата на хвата. Ако видеото ви беше поне малко полезно, ще сме ви много благодарни да го харесате и да се абонирате за нашия канал с камбанка, за да не изпускате следващото съдържание, което ще качваме за вас. Ако имате нужда от професионална помощ по време на влизането ви във форма, може да посетите нашия сайт и да видите резултатите на част от дамите, с които сме работили. Също така там може да видите нашия модел на работа и ако ви допаднем като треньори, да се свържете с нас по една от посочените платформи. Много ви благодарим и до скоро!